И здравейте от YouTube, аз съм Елимонатор, днес сме с Вендъргълт и с мен са Васко, Зро и как беше другия? Баблапо. Как? Баблапо. Все тая, чухте. О, не ми каза името накрая. Така, сега сме на Warband, чакам ги другите дойдат и ще скочим с Фуки. Аз съм там, само че съм там. Чакайте сега, да Аз напишем... също. Чакай само. Вече скачай, трябва. Аз съм на Енда. С шарк, петичката и фулката. Ти спознали си бе, Васко. Някакви викат Шарк четворка. От сървъра, човек. Някакви много ма дразнат като... Кико, къде си бе? Ето съм. Ей там. Все едно имат някаква Шарк, човек. Шарк четворка. Мале. Аз имам шарк четворка и шарк петица. Добре. Аз имам 20 Шарк петици. 21 Шарк петици. И... Така ще извикам всички на Warband да дойдат. Warband за... Ни казай за клипа, човек, защото хакерите могат да дойдат и да ги... Тук някой хвърля някакъв марка какъв е. На спам. Така, на Васко канал ще бъде в описанието. И Да. моя. Въпреки че има 115 само. Аз имам само 50. Нещо. Шанс. Може да направя една Хуй реклама. на YouTube, хуй на YouTube. Аз мога да ви направя по една реклама на канала. Направи на мен. Само да го имшиме то... Да. Всите ме и мене да ме видите как аз хода на PvP. Виж си, мене човек ще се гръмнеш. Аз не мога, нямам си, брат. Брат, ко правиш, брат? Да, много смешно. Ти Камък. дори не си в това... Кой, аз ли? Да, не си в сервера. Да бе, аз съм спускал Майнкрафт. Минат с рафта. Да скочим ли на то? Аре да скачаме на то. Той не е фул, Най-сетне. първо, той не е фул. Еми аз да го убиеме поне. Добре, да. Колко клик има? Колко лек има? Няма лек. Той не е фул, бе, човек. Отрепи го. Чай, аз сега само да спия. Вече се прави толкова хора. Какво стана вече? Не чува. Човек ще Това пусна моето скоро музика. ще умирам. Ще пусна музика за клипа, бе. Добре. Някакъв скочи, бат. Аз нямам полшанки. Ще си малко. Чакай де. Аре бе, какво ми става? Те бласта скочи. Е, просто! Кой? Как бе? Мира! На 4 хилт! Връщаме! Няма лекове. Брат, Той е на 4... шарп тройка. Покажи. Къде си? Къде сте? Тук съм. Убива го! Вривай, курва! Кой чува музиката, бе? Сега нищо не се чува. Аре бе, тия хилтки не ме хилват. Вако. Това е хилтките. Къде сте, бе? Чакайте малко. Къде сте, бе? Само да убиеме Dead Blast и... Тия хилтки не ме хилват, това е тъпо. Ще изп... Да убиеме сега Dead Blast. Айде бързо идвай. Че бягат. Аз съм тук. Бягат циганина. Ето го Васко, от другата страна, върни се! Къде отиде това, бе? Къде отиде това, бе? Dead Blast... Върши ми спитката. Ето го. Удар го такъв. Удри! Убихме го. Гъджо, за мен е хейската. За тебе. Аз прот двойки тук, тъпоти. Ти малко полшанки и глупости. Ти шарп тройка. Има ли някъде, имаш някаква такава стредка? Аз съм не. Добре, хора, след малко ще се върнем. Добре. Някой да им си да Фокс. И добре, хора, върнахме се. В момента ридват холма на Бобъл. Сега ще телепортне до Васко. Късно. Аз ги убих. Васко, ти чули си в сервера? Васко Африка. А, Че да яди той. добре. Елиминатора, знаеш как се отслабва, бе? А? Знаеш как да отслабваш? Как? Като ядеш кисело мляко. Добре. Майната му е като кисело мляко. Мога да приемеш. Ама аз не съм, аз съм си в моя личния хом, тъй че сър майко.
И аз си бях моят, колко мога да телепортнах, нали бе? Да, ме не се сетна хом, нали? И аз няма да се сетвам хом, запомнете си сетвам хом на този хом. Чакай, още не приемай само бъбъл. А? Не приемай още. Абе, човек, аз не си приемам, бе. Казвам на бъбъл, бе. Тихо, бе, куче. Окей, инфо. Аре, бъбъл, приемай. Добре, тъпа. Да, вече ги няма тия неща си. Няма. Бате, той е направил бати прото, той бе, те другите с фусет ли бяха, бе, пити? Да, бе. Кой зърното да е про? Да? Бе, бати заговори някой много. Умирам, фулката умирам! Умрях! Бате, дойде изведнъж и се всички, айте ми то. Умрях! Аз Бързо, си репасета! Бързо, телепортвай се. Телепортвай се още там, бързо, ма трябва да се да имаш. Бабо, бий го, за да е в комбат. Ма първо ми приеми. Дай, тъпа се до мене. Ама той трябва да ми приеме на мене. Аре, давай, почвам ги. Ама и си искам си двата лега и фулката и фулката. Ето го, тук е. Его е. Его, умря. Тъпа, Бобо. Някой моля ми приеме. Аз ще приема. Бобо, взимайте. Аре, Бобо, аре, че си шпам лега и сета. Тук има още един. Ама аз съм в команда, човек, ти умрях. Его! Приеми. Ма умрях? Абе, бият и мене, бе. Трябва ям лек. Аре, бързо се тръгне. Написа ли си холма? Не, в комбат съм. Аз умирам! Аре, приеми ми да хода. Добре, чакай. Аре, човек, помощ да е! Тъпа, Не ми приемай, Ларпент. Аре, помощ да е! Ето, идвам, само да ходя взема почвки. Аре, той в земята и мога го бия, бе, мамо стара! Къде си, бе? Къде си, пи? Умря ли? Не! Ма Той къде в си? земята и мога го бия, бе! Ма къде си? Тука! Виждам те, ето те. Тъпя чихом! Приемай, Бъбъл. Умрях. Аре, Бъбъл. Не мога, умрях. Бързо пиши холми и приемай. Че взех почвки вече. Добре, хом. До мен съпортни! Приемай бързо. Аре, умрях! Аре, бързо, бе, Бъбъл! I love you, аре, обичам бър. Бах ти. Ама идвам, никой не ми приема! Ето аз приех. Тъпа елиминатор, я приеми. Бе, чакай малко само. Аре, бързо долу, тук. Бъбъл. Тук. Тъпа yes. Тъпа yes. Не мога да напиша по един час, бе. Къде са тя? Ето го е. Това е скелета. Къде? Его е долу. Удари го. Аре, Това е елиминатор, бе, чакай, това си ти, човек. елиминатор, идвай. Убих някакъв. Ела, бе. Къде сте, де? Чай, къде беше? Елиминатор, виж ма. Аз паднах в някакво тъпо место. Скелета къде беше? Аре, лачи, бе. Захайте ми. Елиминатор е. Елиминатор е, портни се, човек. Това са, бе. Аз си имам сетен ход там. Брат, не грешка. Опа. Грешка. Това. Елиминатор. Къде ми? Това съм аз. Елиминатор е, знам къде умрях. Бързо. Ела. Идвай. Тук съм мер, така идам. Братле, не знам какво, но вече ни то... Братле, дължиш на двама ни по 2 лек, защото заради теб умря. Ама чакай да такова, трябва да сме такова. Ама ти бавате, за какво си ли сета? Ела. Тук има гъмпа. Тук умрях. Точно тук умрях. Не. Тук има почвки. Да, брат, аз така умрях тук.